ни се реши момица. Що ти дядо момица? Да ми реди столовци. Що са ти дядо столовци? Да ми дойдат гостовци. Що са ти дядо гостовци? Да ми дадат по парица. Що ти дядо по парица? Да си купим магаренце. Що ти дядо магаренце? Да си прелина две барици. Що са ти дядо две барици? Да си ловя две жабици. Що са ти дядо две жабици? Да си одера две кожици. Що са ти дядо две кожици? Да си направя тъпанче. Що ти дядо тъпанче? Да тупна да се чуе и у нас и у вас. Пиу, пиу, вранге, къде ходиш, ганге? У попа на гости, що правеше попа. Пиеше, ядеше, аз му го исках, а той ми не даде. Ами му даде, спатери, що по главичка първо. Да си бели, да си червенокраки, къде сте били, къде вода сте пили, какво сте чули, що сте видели? Поле сме били, река вода пили, по полето ходеше млада майка с детенце. Росно цвете береше, шарен венец плетеше и детето си кръстеше. Варила баба кашица, бъркала варила, бъркала варила, най-накрая сварила. Дала на папчето, защото донесе дървата, дала на богатачето, защото донесе водата, дала на средното, защото донесе брашното, дала на видимното, защото запалило огъня, а на най-малкото нищо не остана. Разплакало се пръче, плакало вървял, и ето под душката си намерило храна. Хайде да играем на гърне. Хайде! Аз ще горе ще видим на кой се падне да е купувача. Една тика, Чечко, купи го, махни го. Сашко, ти си купувача. хайде си казваме гата. Хайде! Кофа, чушка, вишна. Да. Зелен кон, зелена пашка, що е то? Прасук. Познахте. От тук преко, там преко, седате си човек. Що е то? Що? Не познах. Познавате ли се? Да. Бебето и люката. Уно, не се прави да излезе. Що е то? Кожица. Познахте. Чепепо си чепепи по важни кавичи. Що е то? Вишна. Познах. Който пък е по-трудно, защото баба ми е казала. Вижте, познаете цвена гуна, бела нишка. Що е то? Прежда. Не. Мишка. Не предавате ли? Да. И волицата с млекото. Кой мине го туне го и аз минах като тунах. Що е то? Чешма. Гъста горичка, под горичка полянка, под полянка гайтани, под гайтани звездица, под звездица ябълка, под ябълка излуче, под излуче корице, под корице кочанче. Що е то? Много е трудна, не можем да познаеме. Главата на човек. Нагоре върви невеста, надолу слиза вдовица. Що е то? Икра. Познахте. Майката като въжете, дето като прасе. Що е то? Циква. Познахте. Краката му познати, главата му заплати. Що е то? Просото. Познахте. И мала баба къщичка, измазала баба таванчето, измазала баба стеничките, измазала баба пода, измила баба прозорците, върнала баба ключето и отишла на пазар. Бир, бабо, къде са ти патките? Горе на Балкана, иди да ги пасеш първо. Напред дечица, напред им паница. Дай ни како по лъжица да сърваме в бара, тация да се не кара. Палят децата, показали сърката,
зайци, знаете ли скороговорки да казват? Да! Хайде да се надумваме. Хайде! Реко да ти игра пантиров, пасирил, когато си рекат на чеш, рече ми рече помире. 5 пъти престилката право без ран, престилката пак на брана. 5 пъти престилката право без ран, престилката пак на брана. Значи отишъл при значи да пита, значи какво значи, дилата значи, значи казва, значи, чудовата значи, нищо не значи. Ших ширик, свих ширик, ших свих свих ширик. Чупите червена тиквеничковчета, чупите червена тиквеничковчета. Крал Карл и кралица Клара край коренете от кралството на крал Карл Пети. Крал Карл и кралица Клара крали коренете от кралството на крал Карл Пети. Сака отише при сака да си сака, сака на сака, на сака дека сака си сака, сака. Дина дума дана да не дъне дама, доде дина дума дана да не дъне дама, дана да не дама. Съди ли са на си стот си пасит на сол? Кръсти, кръсти, кръсоса, добре късто си кръсти, кръсти. Сака отишъл при сака да си сака, сака, но дека сака, не сака, дека сака си сака, сака. Шишка шебек шие шях пишови, шишка шебек шие шях пишови. Ако не сте си взели зеле, вземете си зеле от нещо, зеле са го взели. Козазе. То суши черни са събрали на сушишкото, ще се да си шукат по сушишки. Петри вен до беднетри, Петри вен до беднетри. Сашо суши шише на шосе, Сашо суши шише на шосе. 66 кози, 66 кози. Русо прасе, просо пасе, паси, прасе, опрасено, русо проси на косено. Сън гарван, бел гарван, руплюн гарван. Не учи Варвара как се прави попар, не учи Варвара как се прави попар. Баба Руса, жаба Руса, баба Руса, жаба Руса. Гнима гледат ние, гнима гледат ние. От път, от пътък на път, от пътък и на път, от пътък. Не се сещаме повече. Имало едно време трима братя, якци, дракци, трон. Имало едно време три ципка, дрипка, ям помпон. Оженили се, як за ципка, якци, за ципка, дрипка, якци, трон за ципка, дрипка, ям помпон. Родили им се деца на яки, ципка, шах, якци, ципка, дрипка, шах, шахмат, якци, трон и ципка, дрипка, ям помпон, шах, шахмат, шахмон. Надумахте ни. Ще ви надуваме. Хайде да играем на бит, Витали, Бул, Тараста, Пирон. Хайде! Аз ще броя, ще видим на кой ще се падне да лежи. 3 ромзи таком. Комо, пици, ниливо, мръшкине, тебе, мене, пик. Сашко и лежи. Витали, Бул, Тараста, Пирон. Ево знак. Витали, Бул, Тараста, Пирон. Ево знак. Витали, Бул, Тараста, Пирон. Ево знак. Правда над полели, тяло по светом си избрала, сухи дърва набрала, булен с огън на кола, Савка каша свалила, па на мрак преценала, малки деца викал, кашата им представа, а на малкото не дал, че той не е слушал, не е вода сил, не е дърва се пил. Голман Никола върши кучка на колата, я въдри пиша да ти пъсне душия. Атанаси кило красен, димни уши, брунч круши, да храниш 9 души харами. Отири пенчо червенче, шики дими, краката корми, бръзна турбата, той ти изяде.